Елате да си мачна грима с есените ми обици. Без да се съдим много, защото не съм си гримирала от поне година. That being said, моля ви не приемайте това клипче като туториал. Последният човек, от който трябва да приемате съвети за грим съм аз. Но пък днес минавах през Лили и трябваше да си пробвам всички нови покупки. Тази палитра на Царов от Essence ми е много любима, но нямам представа дали все още се продава. Идват и малко кадри да видите мъчението, което беше нанасянето на очната ми линия. Нека се направим, че са еднакви. Специални благодарности на Мира за благотворителната дейност от време на време да ми дава някоя пиар пратка. Реално е страхотен фондютен. Вече е време да минем на коректора ми, който е на не повече от 4 години. Да, не препоръчвам, лечим уче на 4 години, all that good stuff. Сега се молим с контура да не се личи колко много съм изяла това лято. Малко фиксиращ спрей да премахнем пудроефектът, след което го притискам малко с бюти блендър. И се чудя защо започвам да ви обяснявам, все едно това е туториал, който някой би последвал. Малко спирала и минаваме на обиците. Даже си лечи, че тези обици са най-голямата ми гордост. Ако изобщо още някой гледа видеото до тук, съжалявам.